Пак сме тук. Вече три клипа се опитваме да убием така наречения дракон. Уоу! Вижте, ендермени се топлят! Колко приятно! Като го убия, ще приключвам клипа. Един удар! И това беше край на Ендер Дракона! Ето виждате как умира! Най-накрая! Виждате колко XP ни пусна! Както виждате... Вече те нямат крал. Николе, някакво време. Гледайте колко XP ни дава. Колко хубаво купон. Оу! Не! Видяхте ни даде ендер яйце, но аз тук що го щупим. Ето, както виждате сега, свършвам Майнкрафт. Ето, както виждате. Окей, това беше от мен. Три клипа, които сега ще ги качвам. Три клипа ни трябваха, за да го убием. Ето както за това моето име. Леонанте. И това е от мен. Абонирайте се, коментирайте и...